Готові? Poi. Ah, che costano? 20 euro. Это распроднешься что-то. Комментировали. Нектар. Има така книга, обаче не се Да, беше германска с телефона си. Не да си поверна да ми те стои на паузите. Петиците са го. И от петте си скарат по една и край. Не ти вярвам, не виждам. Искам само да ти говориш. Колко време има и колко време има. Да, аз ме идвам. Гледай как се дърпа напред. Вика, дачка милата. Това се най-луда. Ами на какво? Върхата е още една сигурно. И буквичките. Буквата на финал. Да, 8-9 е бойна леката. Как се тръпнаха? Накрая ще последния руче. Те Жани вече връзка, ето да ги издърпват. Не ми откъде са връзка. Вече е мокър. Калето първото да? Предния път показвам. Вики, моля се, остани. Остани. Той ще се готви. Ще можем да оформим личка. Изобщо не го смяна. Никой не го смяна. Дами и господа, ще видим футболистите, що бяха на финала, но преди финала Сливата губеща. много. Тук ще видяхме, че може да
получи самочувствие такова на комплекса на отделение. Не може да получи самочувствие. Дами и господа, какво ли да преживяхме днес? Дъжд, доста през този дъжд, даже почна да изсъхва вече и терена. Стана не става, пропускащи като обувки. Освен това, най-важното, едно куче, което се опитваше да може да ви което чакаме някой да си. Няма да знам чак. Всичко ми се случи. Всичко ми се случи. Продължаваме да гледаме спринта на високи топчета. Неговото светло издание от Варна. Най-хубавото е, че никой не го контролира. В никой не се покажа състезание като на спринта на високи топчета. Това означава, че наградата от 3000 лева ще остане тук в нас. Нищо да някой друг разпоредист. Само си го мислете, дошъл си на курорт и изведнъж 2-3 гол. Брат, че това направо толкова получи, не мога да се умири. Тук ще се случи на една. Това са толкова. Кой град? Трябва да изтегна време. Отива директно на финал. Съдбата и дървената ръка ще решат коя. Номер 96. Номер 94 се класира директно за финала. Това е дамата, която за нас е тръгнала. От самото начало се не представяме. Толкова е положение истина. Тук е добре. Само няма да тук е къде никой няма. Обмахни си двете. Имаш ако се казва. Много везе. Да бута. Една минута обаче нищо да направя. Ако направя случило, че не съм на този, вече изградите. Така че не знам какво повече може да се случи. Сега. Търси нови лузър номер 94. Чакаме като може. На бутър ми се ама гледах като обара и да казах. Мама да разходи с това. Не може да свършим направо, Шиши! Айде, моля! Има там едно. Три пъти колко ми не тежи. Увере, неща си. Сега имаме едно предложение. Аз не съм адвокат, но вярно ме слушайте внимателно. Номер 93 предлага да вземе мястото на участничкото с номер 94 и ако тя спечели номер 94, номер 96, т.е. 93, да е бяха 93, тя ще даде половината пари на отказалото участничко. Не може! Не! Искате да питам какво не си искате да се съгласила.
Ай. Абе, аз си обедел. Ти веднъж вече си изтегнала смисъл. от тебе. Посочвам. Има новина. Между 94, която беше избрана, и 93, която иска да тича, тя може да си я 1500 на Lucky Loser, който беше избран случайно, ще тича оригинална Lucky Loser 94. Повторя постъпка. 9-3. Много да избързва. Много става. Така. Буксти, ако не спечеля, може и 3 месеца тогава. Тя къде няма много сега. Не можеш. Дами и господа, Може и 15 да са. нека първо видим финалистите. 003 Мария Елчева. 037 Петрова. 087 Доротея Петрова. 089 Албена Станова. 129 Мария Фичева. И 994 Елена. Речо Светлина, който се надява. Ай, свързаме! Само да видите, че няма да пояса. Вие няма да имате възможност да ги подкрепите друг път за това, ако имате фаворит, викайте сега. Това е последното гледане. Остава ни само да наградим най-добрата момичета. Преди да тръгнете, искам само да се разпределите добре. После тебе се стрима. Няма проблем, ще да се зачим. Значи сега ще направим. Аз ще помоля тази част на публиката да се прибере, да пречи номер 9. Момичета, една от вас сега 5 минути ще спечели 3000 лева. Това е последното гледане, няма квалификации, няма финал, няма една от жреби толкова и до година 2008. Не. Сега, за да бъде ясно, какво да правим, ще бъде готови местата, бум, да имаме готови старт. Готови старт, окей, добре. Искам да се уразя с вас максимално, защото сте на най-ключовия спринт. И така, дами и господа, ако на сега не са ви останали си да ръкопляскате, ръкопляскайте сега. Всичко е чисто. Още не сме готови, брата. Мобе, Марио. Хубава! Имаме пълна готовност с засичането на всички резултати. Момичета, успех, готови, старт!